Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Мъж почина след като беше блъснат от пътнически влак в Русе. Влакът е идвал от Горна Оряховица и след кратък престой на Централна гара в Русе, малко след 20 часа е тръгнал за разпределителна гара. На броени метри от железопътна спирка товарна гара той е блъснал мъж, който е загинал на място. От български държавни железници съобщиха, че инцидентът е възникнал след неправомерно пресичане на железопътната линия. Огледът на мястото продължи повече от 2 часа, през които движението на влакове беше спряно. Обстоятелствата около инцидента те първа ще се изясняват. 83-та поредна вечер на протест в София. Исканията на протестиращите остават непроменени. Оставки на правителството и на главния прокурор, въвеждане на машинно гласуване, промени в съдебната система. Тази вечер протестиращите отново призоваха повече хора да се присъединят към тях и направиха превърналата се в традиционна разходка от Министерския съвет до Орлов мост, като скандираха оставка. 276 са новите случаи с коронавирус у нас при направени 4736 PCR теста през последното денонощие, което означава, че 5,8% от изследваните са заразени. Шестима души са починали, сочат данните на един информационен портал към полунощ. Излекувани са 150 души, общо 814 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 44 са в интензивни отделения. Най-много новозаразени има в София, 52-ма, следва Благоевград с 49. А в Народното събрание днес разглеждат ветото на президента върху текстовете от закона за съдебната власт, които дават право на магистратите от Висши съдебен съвет да се връщат в системата на по-висока позиция. Президентът върна текстовете за преразглеждане с мотива, че така не се поставя ясна граница между законодателната и съдебната власт с раздаването на така наречените кариерни бонуси. Миналата седмица в правната комисия ветото на президента беше преодоляно. След напускането на шестима депутати от БСП вчера, Народното събрание ще започне работа с променена конфигурация. Лало Кирилов, Димитър Стоянов, Георги Андреев, Николай Иванов, Красимир Янков и Валери Жаблянов стават независими. А в парламентарната група на БСП остават 72 народни представители. Първоначално в 44-я парламент влязоха 80 червени депутати. Първо беше изключен Спас Панчев. Припомняме, че през месец юли Александър Паунов напусна групата, след като спецпрокуратурата разпространи негови разговори с обвиняемия Васил Бошков. Европейската комисия ще представи днес докладите по новия механизъм за върховенството на закона в всички държави членки. Новият инструмент на Брюксел заменя докладите по механизма за сътрудничество и проверка, които засягаха само България и Румъния. Освен въпросите, свързани с върховенството на закона и отношенията между институциите, новият механизъм ще наблюдава и състоянието на медиите и свободата на словото в държавите членки. Докладите ще бъдат представени от еврокомисаря по правосъдието Дидие Рейдърс и от заместник-председателя на Еврокомисията Вера Юрова. Вчера унгарският премиер Виктор Орбан поиска оставките на Юрова заради неуважителни по думите му изказвания по адрес на страната му. Говорител на Еврокомисията заяви, че фон дер Лайен има пълно доверие в Юрова. А в Кливланд се проведе първият телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. Сред засегнатите теми беше номинацията на Тръмп на Еми Кони Барет за съдия във Върховния съд на Съединените щати. Двамата размениха реплики по въпроса за здравното осигуряване. Телевизионният дебат беше с продължителност 90 минути, с ограничено присъствие на публика и водещ журналистът от Fox News Крис Уолас. И отново у нас с полезна информация за пътуващите днес. Заради ремонтни дейности по виадукта при 15-я километър на автомагистрала Тракия в посока София, движението се осъществява в аварийната лента с повишено внимание. Движението в участъка на пътя Кресна-Сандански от 392 до 402 км се извършва с повишено внимание поради частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка и в двете посоки. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци, водачите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост.
Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега поглед и към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, доста прохладно и проветриво утро. Какво ни очаква? Какво да очакваме днес през деня? Прохладно, да, може да очакваме много силен вятър, особено в Дунавската равнина и Горно-Тракийската низина. До 90 км в час ще стигат там поривите. Освен това ще има и превалявания, да чуем точно къде. Добро утро! Сравнително хладен и много ветровит ден ни очаква с максимални температури между 18 и 23 градуса, в София около 17. Ще бъде предимно слънчево с превалявания в северозападните райони от страната. Ще духа умерен в Дунавската равнина и Горно-Тракийската низина временно силен северозападен вятър. Предупреждение от първа степен код жълто за опасно силни пориви със скорост до около 90 км в час е обявено в много области от страната. Ветровито ще бъде и на морския бряг. Ще духа умерен по северното крайбрежие, временно силен северозападен вятър. Облачността ще е променлива. Максималните температури ще са между 20 и 23 градуса. Температурата на морската вода е 24-25. Вълнението на морето ще бъде слабо. В планините по-значителна облачност ще има в западната част на Стара планина и на места там ще превали дъжд, а над 1900 метра слаб сняг. Максималните температури по високите върхове ще са около градус под нулата. В планинските ни курорти ще са от едва 4 градуса на леко, 11 в Боровец и Пампорово, 18 градуса в Банско и Добринище. Ще духа умерен и силен вятър от запад-северо-запад. Времето в Европа. Валежи от дъжд ще има в Северна Франция, както и на Британските острови, където предстои захлаждане. Ветровито и хладно за края на септември ще бъде и на Балканите, с повече слънце в южните райони от полуострова и валежи на места значителни в Северна Румъния и Сърбия. В четвъртък облачността у нас ще е по-често значителна. На места главно в Северна България ще има и слаби превалявания. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, максималните между 19 и 24. До края на седмицата ще бъде предимно слънчево. Предстои затопляне. Това е прогнозата за времето, а сега обратно към Христина Христова.